Добро утро с Посветено нас в 7 сутринта. При акции на полицията късно снощи няколко лица са задържани по подозрение за шпионаж в полза на Русия. Според източници на БНТ, агенти на ДАНС са провели секретна операция. Обискирани са няколко адреса в южните квартали на София и в кварталите посока Перник. От прокуратурата и МВР не потвърждават, но и не отрекоха информацията на Посвета и у нас. 4008 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие положителни са 22 на 100 от направените 17973 теста. Продължава да расте броят на приятите в болница. 8082 пациенти с коронавирус остават в лечебни заведения, от които 670 се нуждаят от интензивни грижи. Починали са 102 души, а излекуваните са 1584. Най-много са новозаразените отново в София, над 1100, следват областите Бургас с над 320 и Пловдив с 312 нови случая. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 356052, като новите за денонощие са 5350. Възстановява се вакцинацията в страната, след като Европейската агенция за лекарствата излезе със становище, че AstraZeneca е безопасна и ефективна. И Българската агенция по лекарствата е анализирала партида на въпросната вакцина. Възстановява се работата и на електронния регистър. Всички, които са записани в него, ще бъдат уведомени чрез SMS или имейл, кога да се явят в съответния пункт за имунизиране. В Пирогов 4 пункта за имунизации ще приемат желаящите от 10 часа днес. Ще се приемат тези, които имат онлайн записани часове от 12 до 19 март. За да бъдат вакцинирани всички, пунктовете на Пирогов ще работят и през почивните дни. Също от 10 часа се възстановява работата в вакцинационния център на болница Света Анна. Осигурени са два екипа. Единият ще обслужва гражданите, които са си записали ред за днес. Вторият екип ще обслужва гражданите, записали се за предишни дати, но пропуснали реда си поради временното спиране на вакцинирането. И Александровска болница подновява имунизациите с ваксината на AstraZeneca в фургона пред бариерата на болницата. Работното време от 8 часа и 30 минути ще бъдат вакцинирани гражданите, регистрирани в електронния регистър, определени за днес, както и граждани, пропуснали имунизацията заради спирането на ваксината. Другите европейски държави, които бяха спрели имунизацията с AstraZeneca, подновяват вакцинирането от днес. Италианското правителство обяви, че остава приоритет поставянето на колкото е възможно повече ваксини за възможно най-кратко време. Шведските здравни власти обявиха, че са им необходими няколко дни, за да обсъдят дали да възстановят имунизацията с ваксината на Оксфорд. Британският премиер Борис Джонсън ще се вакцинира днес с AstraZeneca. Той призова сънародниците си да не се отказват от имунизацията с тази ваксина. През месец април Великобритания ще получи по-малко дози от въпросната ваксина в сравнение с месец март, но според Джонсън страната ще постигне имунизационния си план. Трето 4-седмично затваряне за района на Париж от утре. Заради растящия брой на заразените от COVID-19, френските власти затегнаха мерките в най-засегнатите райони на страната. Затварянето ще е по-леко от предишните. Училищата ще останат отворени. Вечерният час ще започва по-късно от 19, а не от 18, както до сега. Хранителните магазини и книжарниците също остават отворени. Спортните дейности са разрешени в радиус от 10 км от дома. Пътуването между регионите обаче е забранено. И за финал, в Австралия застрашен вид пойна птица вече забравя песента си. Тъжната констатация е на орнитолози и според тях това означава, че птицата скоро ще изчезне. Тя от семейство медояди. Предполага се, че в света има около 300 екземпляра. По време на проучването било установено, че младите мъжки птици вече не изнасят пищни изпълнения по време на размножителния период. Оказало се, че опростените песни въобще не привличат женските. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.